Едва килограм телешко месо средно е консумацията на глава от населението през миналата година. Страната ни няма стари традиции за отглеждане на телета и крави за месо. По данни на Националния статистически институт, средната консумация на месо на човеко домакинство през миналата година е била 32 килограма. Най-предпочитано месо от българина е пилешкото, по 12 килограма на човек. Свинското се нарежда на втора позиция с 10 килограма. Въпреки липсата на традиции в консумацията на говеждото, българските животновъди се интересуват от това как изглежда месото и как да се нареже правилно. Нека вземем като пример това месо. Виждате структурата му. Ако го отрежете тук, разваляте месото, а когато е изрязано правилно, върви по мускулите. Има стотици видове говеда и безброй селекции. Едва близо 30 вида се определят като добър източник на първокачествено месо. Установено е, че вкусът на месото и жилавостта му зависят както от породата, така и от възрастта. Начинът на отглеждане на говедата също е от значение. Съветът на Ян Снайдерс е фермерът да посети кланицата, където се транжира неговото животно. Причината – заради неправилното транспортиране или неправилното нарязване на отделните части, може да има загуба на месо. Тони Тонев от хасковското село Добрич от 15 години се занимава с зърнопроизводство, като обработва близо 20 000 декара. От 3-4 месеца отглежда и 30 юници. По думите му, българските животновъди винаги са отворени за иновации. В момента сме започнали, като сме закупили 30 така породисти юнички от порода лимузин. Те са около 18 месеца и сега ги заплождаме. Да, много са красиви. Всъщност, така и почнахме, като ги видяхме и се влюбихме в тях и така почнахме. Много са красиви, ако видиш пролетта на пасъчето, просто уникална клетка. Васил Морфов отглежда 63 крави и телета в бургаското село Бродилово. Отказва се от зърнопроизводството, за да се занимава с животновътство. Това е единственият вариант всъщност фермерите да продължат с техния бизнес, да са в крак с тенденциите на пазара и на индустрията, иначе просто в един момент може би ще престанат. Фермерството. Какви породи животни гледаш? В моето стопанство стадото е стоково, т.е. аз произвеждам телета за пазара, не с цел произвеждане на еднотипни животни. Имам херефорди, имам някой друг ангус и някои кръстоски. Но са местни породи, не отглеждам млекодайни. Според експерти в сектора продължава тенденцията на спад на консумацията на говеждо. Причините са по-високите цени на месото и ниската покупателна способност на българина. Няма голяма тенденция за консумиране на телешко. То е може би четвърто или пето месо по пазарен дял. Нали, всички знаем, ние си предпочитаме свинското, пилешкото, агнешко и всички други, но не и телешко. Но виждам, че все повече хората почват да разсъждават на това какво ядат и по какъв начин. Телешкото определено е едно от най-здравословните меса. С много голяма доза протеин, с много малко мазнини и мисля, че все повече хората обръщат внимание на храната, която консумират. В този ред на мисли ще продължава да консумират повече и повече телешко. Особено ако ние може като производители да им предложим качествен продукт на наистина цени доста по-добри от вносните меса. Българският фермер винаги е отворен за иновации. Зависи. Това си и други хора. Виждам, аз познавам едни субсидии. Не, съжаление, това, което колегата го каза, там, че не трябва да се направи сметката без субсидии. Ние също го правим години наред в зърнопроизводство и затова сме успели. Субсидиите, ако има. Субсидиите доста изкривяват пазара. Аз от край време съм доминен, че не трябва да ги има и поне по този начин, но това е друга тема. Ти в твоята аритматика наслагаш субсидии, така ли да те разбира? Не, ако производство не е на печалба, няма как да смяташ субсидиите. Те са добре дошли. Аз не мисля, че някой гледа животни само и заради субсидията, поне не съм се сблъскал с такъв човек, който да го прави. Субсидията е важна част от бизнеса, защото дава един сигурен приход, въобще сигурен, нали, то никога не е сигурен с субсидиите, но надявам с хората да не го правят само за субсидии и вярвам, че не го правят само за субсидии. Мисля, че стопаните в България са добри. Всеки, който гледа животни, му е мило за животните. Как да ви кажа? То не може да имаш болни и животни недохранени и да си кажеш, всичко е точно, аз тук взех ни пари. Нали? Просто или си човек, който иска да гледа животни, или по-скоро не гледа животни. Но според мен няма хора, които не доглеждат животни, само за да вземат ни пари. Ами верният път е на помагане, но трябва да се помагат хората. Сдружаване, било под формата на сдружаване или без
някаква такава структурирана форма, хората трябва да се помагат. Поне земеделците трябва да се помагат. Е много трудно. Ангажимент е ежедневен, не мога да кажа, че 24 часа, ежедневен ангажимент е. Животите не празнуват Коледа, Великден и подобни празници. Обзето тя ги интересува да имат храна и вода. Но мога да кажа, че поне в моето стопанство, при вярното нареждане на процесите, не отнема чак толкова много време, но моето стопанство е по-различно от конвенционалните. Но да, ангажимент. Ангажимент е определено. Различава се от зърнопроизводството. Според Васил, за качествено месо не се минава само през доброто и балансирано хранене на животните, но и през добра генетика и, разбира се, транжиране на месото. Транжирането е важно поради ред причини. Една от тях е, когато вие отидете в супермаркета, когато отидете в магазин да си купите месо, когато има един етикет с месо написано, това е месо от така наречен стек от рибай, вие много точно знаете от коя точно част на между кое ребро на телето идва този стек. Има стандартизирани производства, където е прекалено важно нещата да бъдат точно такива, какви са написани на етикета. Затова е толкова важно транжирането да става по един и същи начин всеки път. Голям интерес проявихме към транжирането, но това май липсва в България. Някой трябва да обучи хора, които имат толкова. Всички тук имат хубави животни, като дойде време за клане. Да не стане така, че всичко да иде в един кюб за кайма и това да остане. И да не се извади максимум животното. Това е тънкостта на същност на касапина. Да извадиш максимум от животното. Какво научи ти от този така интересен човек? Ами, почти нищо. Той го прави толкова бързо и с такава лекота, че и все пак е така вълнуващо. Да, мога да научиш много неща от него, но според мен трябва да човек да иде на курс за такова нещо, така по-детайлно да се научи как да се отделят отделните мускули. Предполагам, че има хора в България, но са малко, които могат да го правят. Мисля, че осъзнаваме колко е важно качеството на месото, но е хубаво да се знае, че то не минава само през доброто и балансирано хранене на животите, минава и през много добра генетика. Генетичният потенциал на животните позволява те да произведат едно качествено месо. Мисля, че наистина работим във вярната посока. Българските фермери се интересуват от практиката, от това как изглежда месото и колко е мека всяка една част, за да се нареже правилно. Опитваме се и да догоним световните практики в отглеждането на животните. Няма да ги стигне на американците, въпреки че не искам да го казвам негативно. Хората са много напред. Имат семейни ферми от началото на 20 век. Бяхме във ферма от 1908 година, която шесто поколение вече работят всичките в една и съща насока. Браншът им е огромен. Говорим за изхранване на 300 милиона човека. Само в Тексас на година колят 23 милиона говеда. Нали? Просто мащабите са огромни, но пък хората са изключително отворени да показват техните технологии, как ги правят нещата и общо взето на тепсия ни сервираха толкова много информация, където едва ли някой тук сам може да я постигне на проба грешка. Нали? През последните 5-6 години в България се обособява все по-голяма група на почитателите на телешкото. Това води обаче до нуждата от информация за начините на транжирането му. От друга страна, хората, които се занимават с обработка и продажба на месо у нас, се стараят да догонят европейските стандарти в обслужването на клиентите и добрия търговски вид на стоката.